Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot по City TV. Как се казвате? Аз съм Гергана. Аз съм Любо. Добре, коя песен си избрахте? На 50 Cent, Down On Me. Кога ще поздравиш нея? Един наш приятел, Йоси. Какво ще му пожелаеш? Ами, много момичета, хубави, купони, пиене. Какво? Пиене. Аха, добре, без пиене, пиене на безалкохолно. Добре, и така става. Добре, и така става, добре, друго. Еми, няма друго. Ти какво ще бъде? Купони здраве. Hotspot. Hotspot.